Здравейте, приятели на Детската книга! В това видео ще разберете как да направите въпросник за онлайн платформата за стимулиране на детското четене Книговище. Нека ви разкажем първо малко повече за духа на въпросниците в Книговище. Въпросникът не е изпитен тест. Искаме въпросници, които усмихват и радват детето. А те го радват, защото не са нито твърде лесни, нито твърде трудни, уважават читателя, забавни са. Отново връщат удоволствието от прочетената книга. Искаме въпросници, които улавят духа на книгата и водят детето отново през нея равномерно, без да се втренчат в несъществени детайли и без да се опитват да подведат читателя. Въпросниците следват сюжета. Затова е важно въпросите и отговорите да са разнообразни, динамични, занимателни, ясни и недвусмислени. Тъй както книгите са различни по обем и сложност, така и въпросниците в Книговище се съобразяват с възрастта на младите читатели. За кратки текстове и приказки въпросникът предвижда по 5 затворени въпроса, чието верни отговори носят точки. Има и още един отворен въпрос, той е за мнение, но не се оценява, може да бъде споделен с други читатели. По книгите, предвидени за прохождащите и най-начинаещи читатели, въпросниците се състоят от по 10 затворени въпроса и един отворен за мнение. Повечето въпросници съдържат по 15 затворени въпроса и един за мнение. Всеки въпрос има 3 възможни отговора, от които един е верен. Какви са въпросите върху детските книги? Въпросите са конкретно по книгата. Колкото и да е интересна биографията на автора или контекстът на книгата, въпросите не се занимават с тях. Те питат за важните, забавните и помнищи се елементи от сюжета и героите от книгата, а не за такива, които рядко се помнят. Когато към една книга има и филм, въпросите не се отнасят към него. Даже е добре да засягат съдържание, което не е включено във филмовата версия. Не може да има отговор от вида всички са верни или нито един не е верен. Как да формулираме добре въпрос, насочен към децата? Необходимо е да съобразим възрастта, за която е подходяща книгата. За начинаещи читатели книгите обикновено са по-кратки, с по-лесна лексика, по-лек сюжет и графично са оформени с повече картинки и с по-голям шрифт. За по-големите деца съответно сложността по всички тези параметри се увеличава. При най-малките деца се допускат по-кратки въпроси и отговори, например от по една дума или част от изречение. Но е добре не всички да са такива. Когато става въпрос за книга, подходяща за по-напреднали читатели, се препоръчва въпросите и отговорите с цели изречения. Допуска се и повече от едно изречение. Въпросът може да съдържа цитати от отделни думи или цели изречения. Разбира се, съобразявайки правилата за цитиране. Трите възможни отговора трябва да са с приблизително еднаква дължина. Препоръчва се там, където е възможно, използването на сегашно историческо и сегашно време при формулирането на въпросите и отговорите. Смесването на глаголни времена се допуска само при необходимост. В рамките на един въпросник отговорите трябва да са с разнообразна структура. Отговорите с еднакво или сходно начало е добре да се преформулират, където е възможно, разбира се. Ето и няколко примера от Емил Котлеона Бере. Препоръчва се избягването на един и същи глагол в трите варианта от отговорите. Използвайте синоними. Синонимите са добре. Разнообразявайте и началото на отговорите. Ето и пример от книгата на Пърси Джаксън. Създаването на грешните отговори или така наречените дистрактори е истински творческа работа. Помнете, читателите не бива да бъдат подценявани. За да държат интереса на читателите, дистракторите трябва да бъдат едновременно неверни и правдоподобни. Трябва да не смесват елементи от различни произведения. Трябва да няма очевидно верни или очевидно грешни отговори. Като грешните и верният отговор трябва да са с приблизително еднаква сложност. Въпросниците в сайта на Книговище се състоят от 3 типа въпроса. Въпроси по съдържанието на книгата, въпроси за размисъл и въпроси за мнение. Според възрастовата група, за която е предвиден един въпросник, а това е по преценка на неговия автор, т.е. вас, въпросите по съдържанието и въпросите за размисъл са в различно съотношение. Въпросът за мнение е винаги един.
Въпросите по съдържанието следват развитието на сюжета и целят да проверят доколко читателите са схванали основните сюжетни звена в тяхната последователност. Този тип въпроси е фундаментален за разбирането на текстове и именно за това е по-широко застъпен във въпросниците, предвидени за деца в началните класове на обучение. Въпросите за размисъл са по-сложни за отговор. Те изискват развито умение за четене с разбиране, т.е. способност да се анализира герой или ситуация, да се правят съдържателни и структурни връзки, да се осъзнават мотивите за действие на персонажите, да се тълкува значението на дадена дума или фраза в контекста на книгата. Въпросите за мнение са отворени въпроси. Те изискват от читателите да изразяват собствено мнение и оценка. Разбира се, при този тип въпроси няма верни и неверни отговори. Всеки отговор е възможен. Няма и ограничение за дължината на отговора. Въпросите за мнение се поделят на няколко подвида. Въпроси свързани с темата на книгата, въпроси свързани с структурата и развитието на историята, въпроси свързани с вчувстване и идентификация, въпроси, свързани с собствения опит и въпроси, свързани с сюжета, стила и персонажите. Добре илюстрирани са през пипи, разбира се. За да е по-интересно и по-стимулиращо предизвикателството, според сложността на книгите и според типа на заложените въпроси, отделните въпросници дават различни точки. В играта те са маркирани с различни цветове. Съдържателно, трудността се определя от книгата от една страна и от съотношението между въпросите по съдържанието и въпросите за размисъл от друга. С увеличаването на броя на въпросите за размисъл градира и ценността на даден въпросник. С изключение на въпросите по книги за начинаещи читатели, които съдържат 10 въпроса по съдържанието и един за мнение, всички останали са с по 16 въпроса, които са някаква комбинация на въпроси по съдържанието и въпроси за размисъл, плюс един отворен въпрос за мнение. За отделни разкази, приказки, пътеписи, фейлетони или басни, въпросниците са от по 5 въпроса по съдържанието и за размисъл и един за мнение. 5 са и въпросите към текстове от енциклопедии, като и 5 са по съдържанието. Пробвай се! Правенето на въпросници е весело и креативно занимание. Общуваш си едновременно с книгата и с читателя дете. Представи си го добре. Можеш да правиш въпросник сам или в група. Така дистракторите може да станат още по-добри, а и писането ще е забава. Пробвай различни варианти. Може да си записваш въпроси, още докато четеш книгата за пръв път. Може и първо да я прочетеш и едва след това да съставяш въпроси, като я прехвърляш отново. Може да направиш и повече въпроси, а после да избереш най-добрите, най-забавните, най-честните, най-незаблуждаващите от тях. Следвай инструкциите за попълване в таблицата. Това е важно, защото след одобряването на въпросника, таблицата автоматично се налива в платформата. Изпрати въпросника по имейл, а наш редактор ще ти пише обратно. Ако имаш профил в книговище, задължително отбележи това в имейла, защото публикуван въпросник ти носи още много точки. Благодарим и приятно четене!